Знаете ли, че от януари 2026 година правилата за ДДС в България се променят сериозно? Ако до сега сме следили оборота месец за месец, превъртайки го назад, от януари 2026 година всичко става много по-динамично. Сега ще ви обясня как да не попаднете в капана на автоматичната ДДС регистрация. Първо, цифрите. Прагът на задължителната регистрация по ДДС е фиксиран на 51 130 евро годишен оборот. Най-важната промяна е промяната в периода. Забравете за старата схема с последните 12 месеца. Сега всичко се върти около календарната година, от 1 януари до 31 декември. А на всяка нова година часовникът се занулява и започвате от нулата. Тук е момента да внимавате. След 2026 година регистрацията става автоматично. Вече не чакаме данъчните да ни издадат документ, за да се водим регистрирани. От момента, в който минете прага от 51 130 евро оборот, още на следващия ден вие вече се водите в системата. А това означава две неща. Трябва да следите оборота си ежедневно, а след като преминете лимита, имате 7 дни да подадете заявлението. За да изчислите тези 51 130 евро, събирате почти всичко. Стандартни продажби, износ, услуги в Европейския съюз и дори продажби на имоти или застраховки. Важно за търговци. Ако сте туроператор или продавате стоки втора употреба, в оборота влиза цялата сума от продажбата, а не само вашата печалба. Защо е важно да го знаете? Представете си, че днес минавате прага от 51 130 евро, без да сте информирани. Утре продавате кола или скъпа техника без ДДС. По закон, вие вече сте регистрирани, което на практика значи, че вие сте излъгали държавата и не сте начислили данък. Дори да нямате хартийката от НАП в ръцете си, вие вече сте длъжни да издавате фактури с ДДС, да подавате декларации всеки месец. Накратко, от 2026 година държавата прехвърля цялата отговорност върху нас. Следете оборота си в реално време, защото актът за начисляване на ДДС вече не е началото на процеса, а просто потвърждение на нещо, което вече се е случило.